Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. През последните месеци европейската икономика се възстановява, но освен това има доста рискове, относно които е нужно вземането на мерки. Високите цени на енергоносителите, инфлацията и опасността от нова COVID вълна правят близкото бъдеще несигурно. България продължава да е безредовно правителство, което може да забави приемането на новия държавен бюджет. Германия пък най-вероятно ще обяви кабинет с Олаф Шолц като канцлер още преди края на годината, което е важно за Европейския съюз, защото това е най-голямата икономика. Днес мой гост в предаването е икономиста Румен Галавинов. Останете с нас. Казвам добър вечер на Румен Галавинов. Здравейте. Господин Галавинов, има възстановяване, но сякаш трудното тепърва предстои. Това ли е ситуацията, в която се намираме? Да, България се възстановява с 0,4%, което е най-малкото в целия Европейски съюз. И в този смисъл... Това са данни на Евростат. Това са данни на Евростат. Имало е корекция на нашия съответно ръст на брутния вътрешен продукт за полугодието, което също е оказало влияние за този ръст, но дори ако сложим и тази корекция, ние сме най-бавни като възстановяване от останалите държави. Тоест, тук трябва сериозно да се замислим, защото докато правиме избори по няколко пъти в годината, докато сменяме правителства служебни и не можем да излъчим редовно, икономиката страда. Да. Тоест, да, пак казвам, ние сме над водата, на положителна територия сме, като ръст на брутния вътрешен продукт, но е почти никакъв. Нали? Това е едно никакво такова състояние и ние, и действително дори и хората, и фирмите не могат да усетят това възстановяване. Тоест, дори в такива проучвания, които са както на браншовите организации, така и сред обществеността, не може да се утвърди едно мнение, че ние наистина се възстановяваме. А за това ни е необходимо ръста на брутния вътрешен продукт чувствително да изпревари инфлацията, да, която пък за октомври се отчете, че е 6%. Такава не сме имали от близо 13 години. Независимо от всичко това, което казвате, очакванията за развитието на брутния вътрешен продукт през следващата година е положително. Сега ще продължим да говорим за него, но преди това искам да помоля колегите от апаратната да извадят една графика, за да може, говорейки, зрителите по-ясно да разбират за какво става дума. Ами това е една смесена графика за възможността ние да продължим да се възстановяваме следващата година, вече че така малко по-уверено за 2022 година. Разбира се, при условие, че се умеем да се справим с пандемията, т.е. да няма следваща вълна на пролет, примерно, да се справим с тази, която е сега. И другото, което е след зимата, да кажем в рамките на второто тримесечие или най-късно началото на третото три месечи, ние да можем, пак казвам, да направим този прелом и брутния ни вътрешен продукт като ръст да изпревари инфлацията, а инфлацията да се задържи, като имаме някакви очаквания, нали, че и енергоносителите ще се поуспокоят като цени, най-вече петрола, природния газ, което да ни даде възможност за това обръщане на нещата. От графиката ясно се вижда, че прогнозата е подчертано положителна за 2021 година, както и за 2022, по отношение на брутния вътрешен продукт, за който говорим в момента. Но към настоящия период, господин Галабинов, казвате, малък е ръста на възстановяване, от друга страна инфлацията е сериозна. В цените на енергоносителите ли трябва да търсим основните причини за това? Ами не само. Ние имаме така наречените външни, нали, фактори, които влияят. А те са цените на енергоносителите, цените на суровините на международните пазари, цените на храните, които се търгуват на международните пазари, цената на електроенергията в рамките на свободния пазар на Европейския съюз. Да. И те отвън ни влияят съответно на цените в България и за инфлацията. Но си имаме и вътрешни проблеми. Един от вътрешните ни проблеми е, че тук
имаме доста ценови аномалии, които традиционно се получават от така наречената верига на доставки вътрешна наша, на стоките, от производителя до потребителя. И тази верига на доставки в някои случаи е доста претоварена от посредници, изкупвачи, прекупвачи, търговци на едро и дребно най-различни, които пречат на производителя и потребителя да се срещнат в най-добрата си територия като цена. Това е проблем, който имаме от при появата на пандемията, но тя го прави по-видим сега. Сега, особено когато се проявят и някои временни дефицити на някои такива стоки. Особено тогава се вижда как ние този стар проблем още не сме си го оправили. Тоест пътя съответно на продукта от производителя до потребителя. Сега, не ми се иска при такава комбинация от фактори, увеличена инфлация, сравнително нисък ръст на брутния вътрешен продукт и имаме и тревожни сигнали, че се увеличава безработицата тук от последния месец, ноември, и намалява заетостта, не ми се иска да навлезем в един следващ етап, който се казва стагфлация. Стагфлацията е термин, който е от два други термина съставен. Стагнейшън, задържане на икономическия растеж, и инфлейшън, увеличаване на инфлацията. И заедно е стагфлейшън или стагфлация на българ. Това също е една от най-неприятните възможни ситуации, абсолютно, които може да се появят в националната икономика. Това е временно, нали, временно явление, но въпреки това не би следвало да влизаме в такава хипотеза. А ако влезем, да се опитаме да излезем по най-бържия начин по-бърз. В рамките от 3 до 6 месеца. Сега през есента и особено през зимата нарастването на процента на безработица не е ли нещо нормално поради факта, че тогава така или иначе сезонните работници, които са свързани най-вече с туристическия сектор, няма как да работят. Да, това се е проявявало и в други години, именно. Така че то си е някакъв цикличен, такъв сезонен фактор, но пък от друга страна трябва да видим дали тези хора ще могат част от тях да отидат да работят в зимния туристически сектор, да кажем, но и да се отвори това, зимния да е сезон. Възможно, той не е в такива обеми, в каквито е летния. Така е, да, много по-къс е зимния ни сезон и примерно по-малко хора се наемат там. Така че със сигурност ще е трудна зимата и от към цени, и от към заетост, и от към доходи, защото все още няма ясна индикация и за бюджета, кога ще се приеме за следващата година, включително дали ще се увеличават минимална работна заплата и други неща, които... Аз, доколкото разбирам, поне имаше някакво изказване в този дух на проекто премиера Кирил Петков, който каза, че най-вероятно за януари месец ще трябва да се приложи правилото за 1/12, което би трябвало, ако интерпретираме неговото изказване, да предположим, че през самия месец януари сигурно ще се приема новия бюджет. Сега, добре би било, ако се успее да се приеме преди това бюджета, защото 1/12 януари или февруари, да кажем, със сигурност няма да е достатъчно да посрещне вече увеличените разходи, които се получиха. А те се получиха както и заради четвъртата вълна на пандемията, Делта варианта на коронавируса, така и заради цените на тока и компенсационните механизми за свободния пазар на тока, където на фирмите трябва да продължи да се изплаща добавка, в смисъл къмто сметката за ток, за да им се намали разхода, 110 лева на мегават час. Така и ние не знаем след нова година, ако пък настъпи промяна на цените на тока на регулирания пазар за домакинствата, пак ще трябва държавата да подкрепи енергийно бедни домакинства, поне помощи, групи, енергийни и така нататък. Другото, което е, ние в крайна сметка виждаме, че дори бюджета за 2021 година не сме сигурни дали не трябва и да се доактуализира. Т.е. да се направи още една актуализация на актуализацията преди 2 месеца, която се направи. Ма това мислимо ли е въобще предвид на факта, че в най-добрия случай бюджета за следващата година ще се приема през декември месец? В този смисъл, кога би могло да има време за актуализация на настоящия бюджет? До края на годината остават 6 седмици. Да. От тези 6 седмици ние имаме и на работни дни, които са празниците, коледните и новогодишните.
Така че със сигурност ще е много интензивна и натоварена програмата на новото Народно събрание. Освен това, добре е, че има някаква изготвена чернова вече от това правителство, което е служебното за бюджет, така че, да кажем, може би ще се придържа до голяма степен към нея при обсъждането. Но пак казвам, тук рисковете се свързват и с други неща. По националния план за възстановяване и устойчивост ние по всяка вероятност няма да успеем да получим нищо до края на годината. Тоест, понеже закъсняхме 6 месеца с неговото изпращане, ние ще си получим сумите, те няма да се загубят, но ще си ги получим следващата година. А той на какъв етап от неговото осъществяване е към момент този план? Той е изпратен в Брюксел? Да, и там се разглежда. Да, разглежда се и съответно ще получаваме вероятно запитвания по него, допълнително. Да. Но пак казвам, оставащите няколко седмици е много малка вероятността нещо да получим по него. Тоест в рамките на настоящата календарна година, това не е възможно. В тази година и то се вижда как Министерството на финансите е непрекъснато организира през 2 седмици аукциони за държавни ценни книжа. Да, в понеделник мисля, че имаше един. Да, и вече изтегли общо за 2 милиарда и половина заеми срещу държавни ценни книжа в рамките на по-малко от 2 месеца. Тоест очевидно е, че на бюджета му трябва текуща ликвидност, нали, която си я набавя от вътрешния пазар. То предполагам, че част от тези средства, които се набавят по начина, по който казвате, е възможно да са за покриване на предишни заеми с изтичащ падеж. Има и така, да, има и това. Тоест има падежен календар, който съответно се погасява, но и освен него е нужна и, пак казвам, допълнителна текуща ликвидност. И освен от вътрешния пазар би могло да очакваме, че вероятно ще се продължи после и с взимането на външен заем срещу еврооблигационна емисия на външния пазар. Вие споменахте в разговора ни до тук, че цената на електроенергията за бизнеса е много висока. Аз мисля, че тя вече надхвърли 600 лева или поне имаше такива дни през тази седмица, която изтича, в които беше стигнала и надхвърлила тези нива. Съществува сериозна вероятност и цената за битовите потребители да се увеличи от 1 януари, но имате ли информация как се справя бизнеса? Успяват ли всички предприятия да продължат да работят що-годе в нормален ритъм при сегашните цени за ток, които плащат? Някои от фирмите си платиха сметките. Това е важно от гледна точка на безработицата. Да, платили са си сметките и то първите по-високи сметки те излязаха още септември, октомври. Да. След това влезе тази регулация, нали, за 110 лева за мегават час ноември. Вероятно, вчера четох някъде, че бизнеса вече настоява за 190 лева така, компенсация. Евентуално вече за декември. Да. Нали? Тоест, а има и фирми, които обаче и не са си платили сметките. Нали? Тоест, те все още се надяват да разсрочат, да постигнат някакви други механизми, освен тази помощ. Тоест, продължават да работят, но в условията на несигурност. Да, и това може да ги принуди наистина в рамките на 2 или 3 месеца напред от сега, това, което предвиждаме. Някои от тях може и да ограничат работата си или да спрат да работят, докато не се разреши въпрос с сметките за ток. А нека да кажем малко повече и по въпроса за инфлацията. Вие бяхте ясен вече с това, което казахте, че България има и своите вътрешни проблеми, но каква част от тази инфлация, около 6%, е резултат от вътрешната ситуация в България и каква е привнесена отвън по линия на обвързването, да речем, на лева с еврото? Вероятно, по-голямата част е внесена инфлация, т.е. това е инфлация и по линия на еврозоната, защото там са основните ни търговски партньори, с които търгуваме. И когато внасяме повече от тях, съответно ние внасяме и по техните цени. Така че... Защото има и държави, примерно като Естония, която е, мисля, че за момента все още последната държава, която влезе в еврозоната, където също и то преди нас се стигна до инфлация от 6%. Да. Тоест, вносната инфлация се съчетава и с нашите тук фактори. Да. Сега, електроенергията е един от основните... Цената на електроенергията е един от основните фактори, който движи цените нагоре, защото електроенергия се използва почти във всичко, което
имаме в съвременния си живот и за производство на продукти и за услуги. Това и за е най-важната част от съвременната цивилизация, така може е, така да го кажем. Природният газ също съществено влияе цените и всъщност всичко обаче тръгва и като цяло анализаторите глобално и международно разглеждат основно тренда на движение на петрола, цената да. На петрола. Тоест, в момента ние имаме едно състояние на Brent, фьючерсите по Brent, които са около 84-85 долара за барел. И все пак има една прогноза за следващата година, която би могло да се сбъдне, че лятото вече ще дойде това насищане на търсенето. Да. Нали? Ще се спре с тези, нали, скокове в цената и даже може и да върне малко цената, като те средно я дават да се установи около 72 до 75 долара за барел. Нека въпроса за петрола да го оставим за началото на втората част от нашия разговор. Сега, за да приключим с първата, господин Галабинов, няколко страни вече в Европейския съюз обявиха, че налагат пълен локдаун. Една от тях е Австрия. Въобще тази ситуация, макар че очакванията са този локдаун конкретно в Австрия да продължи не по-малко от 10 и не повече от 20 дни, т.е. не чак толкова дълго време, но и Австрия и другите страни, които прибягват до този подход, това очаквате ли по някакъв начин да се отрази като цяло на европейската икономика с негативен знак? Ами да, т.е. очакваното бързо възстановяване, вероятно малко ще се позабави. Поразмотава ще се позабави. Сега, мерките свързани с зеления сертификат, освен в България, те се използват и в други държави от Европейския съюз. При това, преди България. Преди България. Използват се и в други държави извън Европейския съюз. Примерно Турция, мисля, че още през юни месец прибягна от тази мярка. Да, но те са с някакъв все пак противоречив все още, нали, да. Резултат. Не еднозначно навсякъде те работят. Ние още дори не знаем и в България какво е точно, нали, състоянието след въвеждането на тези мерки. Трябва все пак да се пообобщат малко повече данни. Но поне в началото, първите две седмици от въвеждането в България на зеления сертификат, беше една възпираща мярка, която ограничи доста влизането в търговските обекти, особено големите, и оттам намаляване на търговския оборот. Да. И извън хранителните магазини. И от 5000 вакцинирания ден ги вдигна до към 20. Това стимулира, 20, да, мотивира би, да. Хората да се вакцинират повече, но пък от друга страна ограничи, пак казвам, търговския оборот, да. Ограничи, нали, заведенията за обществено хранене, да. Ресторанти и така. Да. Тоест това ще има влияние върху икономиката със сигурност. Сега правим кратко прекъсване, веднага след него се връщам в студиото, за да продължим разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с икономиста Румен Галабинов. Сега, в началото на втората част, господин Галабинов, ще поговорим и за цените на петрола и за тенденциите, които можем да очакваме по отношение на тях. Ще помоля отново колегите от апаратната да покажат графика, за да може това, което говорите, да се онагледява за зрителите. Ето това е графиката. Ами да, вижда се, че в общи линии, нали, цените бяха най-ниски миналата година по времето на разгара на пандемията. След това, съответно, постепенно покачването, което се получи тази година от началото на годината, и това е една от причините, за да нарасне инфлацията, както глобално, така и в България, и с цените на горивата, бензин, дизел и така нататък. И след това се забелязва една вече точка на насищане на търсенето в, може би, второто три месечие на 2022 година, и след това очакванията до края на 2022 година е цената да слиза надолу. Което, нали, ако се оправдае тази прогноза на международни аналитици, това е добре, защото ще успокои всички останали цени. И наистина ще даде възможност вече икономическият ни ръст да навакса. И ако сме влезли в стагфлация, да можем да излезем, да кажем, от лятото на следващата година. Тоест да не прекараме прекалено много време в стагфлация, защото да. Когато една икономика се задържи дълго време в стагфлация, следващото, което следва, е да навлезе пак в рецесия. А ние вече бяхме в рецесия 2020 година и мисля, че ни е достатъчно.
Важно е да поговорим и затова взимам повод отново от въпрос с цената на петрола в момента. Американският президент Джо Байден взе решение да отвори една част от държавния резерв, за да предизвика понижаване на цените в Съединените щати. Според анализатори обаче това до момента предизвика обратен ефект. Доколко е разумно и доколко е приемливо в една такава ситуация да имаме държавна намеса? Това може да окаже някакво временно, краткотрайно въздействие, въпреки че то още преди обявяването на това решение, само слуховете, които се носеха предишните седмици, че ще се прибрегне до държавния резерв, това изконсумира част вече от пазара като новина и той като движение. Тоест създал се очакване за спадане на цените и то сега, е започнало. Вероятно ще има някакво спадане, но няма да е чак толкова голямо, тъй като все още пък преобладава мнението, че тези допълнителни количества, които ОПЕК плюс Съединените щати одобриха за допълнителен добив, не са съвсем достатъчни за да задоволят търсенето, което продължава в момента да е по-голям. Ма то всъщност Саудитска Арабия като най-големия производител и така, може би най-значимия член на ОПЕК, доколкото аз разбрах, отказва да продължи с увеличаването на производството. Ами да, защото колкото и да странно да прозвучи, но Саудитска Арабия, може би най-големият износител на петрол в света, като държава има проблеми с бюджетния си дефицит. Тоест там малко повече разходи правят. Прекомерно голям бюджетен дефицит. По-големи разходи, отколкото са им приходите. Колкото и да са големи, огромни тези приходи. Да. От петрола, петродоларите, които влизат. Но там има и доста така щедра държавна, нали, политика по отношение на доходи, на заетост и въобще на всички поданици, на които трябва да бъде осигурен един, да, един стандарт, който, нали, им е обещан. Просто задължително и сега няма в тази държава всички трябва да са богати. Няма как, да. Няма как да се върнат, така че те всячески се опитват да използват такива ситуации на пазара, за да си оправят платежния баланс и да си оправят салдото на бюджет. По подобен начин стои и мотивацията на Русия също, защото и Русия би могла да използва такива временни състояния на пазара, да си също да си оправи своите неща. Ама тя го прави по-скоро с газа, не толкова също, с петрола. Да. Също, където, нали, освен тези дългосрочните договори, в които в още линии няма възможност да играе с цените, но Русия започна да става важен играч и на спотовия пазар. Да. Като стана дума за държавната намеса и в Съединените щати, и в Европейския съюз, бяха предвидени огромни финансови пакети за преодоляване на кризата. Голяма част, ако не е изцяло, тези пакети вече са в обращение. Инфлацията обаче отчасти се дължи и на тях. Така, към момента, ако ударим чертата, по-скоро на плюс ли сме или на минус от този подход? Дълго време се задържа една такава политика на централните банки, особено на Федералния резерв и на Европейската централна банка, както и Bank of England, на едно такова снабдяване на пазара с евтини пари. На така наречените количествени улеснения. Нали, тук се въведе една цяла плеяда от терминология, само да се обясни. Хеликоптерни пари. Така, да се обясни, че трябва да има достъп до евтино финансиране на пазара. Обаче това с времето доведе също и до тези инфлационни ефекти. И сега в общи линии Федералния резерв излезе с едно решение преди няколко седмици, с което така дава знак, че вероятно от следващата година, от лятото на следващата година, ще се поограничи доста това обратно изкупуване на дългове от страна на държавата, които емитира. И по този начин ще се позатегне малко кранчето на това свободно снабдяване. Ще видим дали това ще се последва и от Европейската централна банка като политика и да подкрепи. И в този смисъл ние виждаме как има едно постепенно вече преосмисляне. Вероятно и едни такива очаквания постепенно за увеличение плавно на лихвените проценти за в бъдеще. Т.е. те няма да бъдат
такива отрицателни, каквито са в момента. И дългът глобално ще поскъпне. Конкретно за България, пак се връщам на ония момент, в който казахте, че отчасти нашата инфлация се дължи на причини вътре в страната. Мерките за подпомагане, ако не се лъжа, в момента само 60 на 40 продължава да функционира, и то по доста ограничен начин. Но тези мерки, господин Гълъбинов, бяха ли част от вътрешните причини за появата на инфлация? В ограничен смисъл, не толкова. Затова, защото да, мярката 60 на 40, която започна да работи 2020 година, беше сега тук преди няколко месеца, лятото беше преправена по начин, по който всъщност се стесни ветрилото, да. А то трябваше да се разшири, защото се очакваше вече четвъртата вълна. И се ограничиха там критериите за одобрение. От 20% на 40%, нали, спад в бизнеса се одобрява само, за да се получи такава мярка. А пък то фирми, които имат 40 и повече процента спад, те вече върват и към фалит. Нали? Да. Сега да им се помага преди да са фалирали, точно едва ли е най-доброто решение от страна на държавата. Така че това имаше ограничено въздействие. Още повече има големи групи, които останаха фактически без никаква подкрепа. Обръщам внимание на самоосигуряващите се лица, самонаетите лица, хората са свободни професии, а те не са никак малко. Да. Те не получиха почти никаква подкрепа, такава безвъзмездна. Бяха насочени къмто кредити и такива дългови инструменти. Приключваме, но преди това вече е почти сигурно, че в Германия ще има ново правителство с канцлера Олаф Шолц, който до момента беше финансов министър в кабинета на Ангела Меркел. По всяка вероятност новия финансов министър ще бъде лидера на германските либерали, които по принцип така държат на една по-строга финансова дисциплина. Какво да очакваме от новото германско правителство в този му вид, тъй като предполагам, че то има ключово значение за стабилността в Европейския съюз, предвид на това, че Германия е най-голямата икономика? Германия е локомотива на европейската икономика и ние трябва много внимателно да следим процесите там. Това, че те си формират в момента редовно правителство, за разлика от нас, и ние правим в момента усилия за формиране на редовно. Но при тях конституционно е направено така, че те не могат да имат служебни правителства като нас. Да, като нас не могат да имат. А пък, нали, ние все пак виждаме, че за тези 6 месеца, тези две служебни правителства оставят макроикономически показатели, които всъщност са по-лоши, отколкото са ги заварили. Нали, аз не казвам тук кой е виновен, каква е вината на правителство или друго. Да, разбира се, това причините може и да са съвсем обективни, най-малко различни, за това, защото външни, вътрешни, като работиш без парламент, си ограничен във възможности. Но факт е, че нали, очевидно е тази форма на работа с тия служебни правителства е проблем за икономиката. И в други държави за това вероятно не е въведено такава конституционна форма, а се чака и се назначава редовно правителство. И в Германия сега трябва да видим въпросите как ще протекат, свързани и с зелената сделка, и въобще политиката в тази насока, защото зелените също подкрепят едно такова правителство. Нали? Те активно ще участват в него. И ще участват. Не на Бербок. И трябва да видим как се разгледат въпросите там с енергийните източници. Вече обявиха, че категорично въглища ги спират най-късно от 2030 година. Трябва да видим какво ще се случи по въпрос с ядрената енергетика. Да. Дали Германия ще има преразглеждане на позицията си там. И другото, което е всички тия ангажименти, които са поети и по линия на Европейската комисия, и по линия на плана за възстановяване, от който ние чакаме финансиране, и то основно по тия две направления, еко, нали, зеления преход и по дигиталния, просто да видим Германия какъв тон ще зададе. Господин Гълъбинов, благодаря ви, че бяхте гост на Военния телевизионен канал тази вечер. Благодаря и за двете графики, които показахме, те ни бяха предоставени от вас. Разбира се, ще ви каним и за напред. Приятна вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершото издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер и хубава събота и неделя с програмата на Военния телевизионен канал.